Така е. Заснели го? Чама беше гранула, дето и Да, именно, ама това е слива и тя много иска тази слива и като я вземе, аз просто пускаме така гранулки и тя пуска сливата и аз мога да се отърва от това нещо. Айде, без да й бъркам в устата, без да й казвам не. Браво! Остави! Браво! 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 Остави! Браво! Браво! Остави! Браво! Остави! Браво! Уметна! Така че да е още по-интересно, дали ще го остави. Остави! Браво! Браво! Но браво, момичето! Браво, не мога да спра да й казвам браво. Не е нужно да повтарям браво, браво, само веднъж е достатъчно да кажа и там много наградки от нещо. Обаче тя толкова добре се справи, че аз се вълдаши. Браво, момичето! Остави! Браво! Браво! Остави! Браво! Браво! Я как не пръстях. Все пак ще не го пръстях. Браво! Браво! Остави! Браво! Браво! Успя ли да се нещо? Чакай от малко по-далечко ще пробваме. Не ще стане. Браво! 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 Хайде си я толкова с оставито. Мале, това беше супер днес. Браво, момичето! Браво! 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 Видя се как беше тръгнала към тях, нали? Браво! Сега, вместо обаче да си продължавам по пътя. Ще направя това зрънче още по-интересно.